Adesso, signor Progetto, può fare questo. Di nuovo, adesso, signor Progetto, può fare questo. Di nuovo, adesso, signor Progetto. Maiku, Fernandel risvegliato, Fernandel pugnato, Fernandel svegli pure a sposto, per venire in Madrid. Той бе толкова добър. Те защо ми го убиха? И след неговата смърт, боят им нима стихне. Майко, само теб една моята скръп да кажа мога. Знаеш как е пред война, колко за сълзите много. Зреща в нечи очи и отеха в тях подириш, а от скръп и там звучи и сълзи, сълзи напират. Може би е брат умрел, може би любим е паднал, може би един шрапнел е отнел прекрасна младост. Може би сега и тя, като мен, на брат очака, а обалната земя го държи прегръдка яка. Майко, ти не го кори, че отиде да се бие, Фернандел бе прав, дори мисля, че грешиме ние. Само той от нас прозре, истина е в нас живота. По-добре е да умреш, вместо да живееш в котки. Хляб си имахме. Един бе достатъчен за двама, но за бъдещия си щеше ли да стигне, мамо? После има друго. То някак мъчно се разбира. Тръгват, бия се. Защо? Само хлябът ли ги спира? Днес погребаха чуте. Дето ги зари блиндажа. Аз с очите си видех. Но не мога да разкажа колко странно бе това, колко чудно бе за мене, как в нова светлина бяха хората огрени. Аз видях за миг пред дъските на ковчега, пред ковчежите дъски, те ръцете си стрекат. Те се сливат своята смърт, в един човек се сливат, но очите им горят, пламът и на смърт щастлива. Изведнъж разбрах, че той все пак трябваше да иде. Милият, загина боя и не ще го вече видя. Майко, Фернандес убит, Фернандес го няма, мамо. Фернандес лежи зали, поплачи за младостта му. Но пред стария мълчи, тази скръп ще го разнищи. Скрито небе поплачи и не казва и нищо, нищо. Ако някак разбере, ако някак се усети, ти кажи, че сме добре и очакваме детето. Ти кажи му, добре, детски приказки се учи и те питат Фернандес, внук ли искаш или внучка. Друго да ти пиша, пак скръп ще бъде майко моя. Поздрав, твоя дъщеря, добре, Мария.